Здравейте, детковци! Днес ще прочетем приказката за дивите лебеди. Някога един крал си живеел щастливо със своите 11 сина и една дъщеря, Елиза. А щастието не траяло дълго. Кралицата починала и кралят се оженил повторно за зла жена, която не обичала децата. Тя превърнала момчетата в лебеди и ги прогонила от дома, а момиченцето пратило да живее на село. Като станало на 15 години, Елиза тръгнала да търси своите брати. В гората срещнала една старица. Девойката е попитала дали не е виждала 11 принца. Не, но наблизо видях да плуват 11 лебеда с златни коронки на главите. И посочила към близката река, която се вливала в безкрайното море. Елиза поела край реката и стигнала до морския бряг, точно когато слънцето залязвало. Тогава долетели 11 лебеда, които хвърлили перушината си и се превърнали в красиви принцове. Това били братята на Елиза, които само нощем имали облика на хора. Те живеели отвъд морето и решили да вземат любимата си сестрица със себе си. Изплели мрежа от върбово лико и жилова тръстика. Елиза седнала в нея, а призори, превърнати отново в лебеди, братята хванали с човки мрежите и полетели. Летели, летели, най-сетне стигнали до отвъдния бряг на морето и оставили сестрицата си пред една пещера, обрасла с зеленина. Когато девойката заспала, присънила и се феята Фата Моргана. Тя й казала, че може да спаси своите братя, ако им изплете ризи от копривата, която расте край пещерата, на гробището в двора на църквата. Като метне ризите върху лебедите, те отново ще станат принцове, ала докато плете, не трябва да проронва и думица. На сутринта Елиза побързала да набере копривата и се заела да плете ризите. Внезапно в гората се чува лоджийски рок и пред пещерата спряла ловна дружина, предвождана от младия крал на това царство. Кралят харесал прелесната девойка и я взел със себе си в двореца, въпреки, че на всичките му въпроси тя отговорила с мълчание. Като я пременили, всички придворни се поклонили пред хубостта й. Само кардиналът я мислил за вещица, заслепила очите на владетеля. Младият крал се оженил за Елиза, а за да не е мъчно за предишния живот, наредил в будуара зад спалнята да донесат плетивото й. Нощем младата кралица влизала там и упорито плетяла ризите, въпреки че от копривата нежните й ръце се покривали с мехури. За зла участ копривата свършила и на следващата нощ Елиза отишла тайно в гробището на църквата да набере още. Тогава е видял кардиналът. Той убедил кралят и народа, че момичето е вещица и го осъдили да бъде изгорено на клана. Хвърлили Елиза в тъмница, а за постеля и дали наръч коприва и твърдите парещи ризи. Но тя била щастлива, че ще може да продължи да плете. Преди да се сипне зората, на вратите на двореца затропнали 11-те й брати, но стражите отказали да ги пуснат при краля. Когато слънцето изгоряло, те пак се превърнали в лебеди. Извели Елиза от тъмницата, качили я на едната лига и хвърлили плетивото й до нея. Девойката продължила да плете, защото й оставало още малко да довърши 11-та риза. Като видяло това, тълпата още повече се разгневила и се втурнала стояли и камъни към талигата. Тогава от небето се спуснали 11-те лебеда и накацали около девойката. Тя метнала върху тях ризите от коприва и на часа се появили 11 красиви принца. Тя е невинна, извикал най-големия брат и разказал какво ги било сполетяло. Докато говорил, дърветата на кладата се раззеленили и се покрили с охани червени рози. Кралят откъснал най-красивото цвете и закичил с него Елиза. Църковните камбани сами зазвънели. Към двореца поело такова сватбено шествие, каквото никой крал не бил виждал досега.